Казвам се Николай Божилов, съм изпълнителен директор и председател на съвета на директорите на Nina Masters Logistics AD. Тази компания е една малка икономическа група с годишен оборот около 150 милиона лева, състояща се от 8 компании. Всичките са в областта на транспорта и логистиката. Ние сме логистичен доставчик на комплексни решения в транспорта и логистиката, от малки пратки до големи товари. Членове са на Българската e-commerce асоциация от 2018 година. А всъщност основната ни мотивация беше да станем част от една платформа за дискусия, обучение и ускоряване на темпа на електронната търговия в България. Част от нашите решения са също така специално за електронната търговия, предимно малките пратки и специално доставките по домовете на по-тежки пратки, нещо в което се опитваме да специализираме през последните 5 години. Така че това е част от нашата ежедневна работа и за нас е много важно да сме част от една общност, в която си общуват най-инновативните търговци в България. БЕА за нас е една изключително добра професионална общност, която ни дава възможност да следим тенденциите на e-commerce в Европа и в света, да обсъждаме стратегии и бизнес модели, които биха могли да бъдат успешни на българския пазар, а също така и една възможност за социален контакт с нашите колеги, търговци, логистични доставчици и тези, които се занимават с различни видове електронни разплащания. Добавената стойност е висока, всъщност ние за това и станахме членови на БЕА, защото от тук получаваме изключително достъп до цялата информация, която разполага Европейския съюз в областта на електронната търговия, това, което се случва при нас и околните страни. Участваме в различни уебинари и обучения, както нашите хора, така и, да кажем, част от нашите клиенти. Това е един източник на невероятно много добавена стойност, която ние ще продължаваме да работим и да изследваме съвместно с останалите членове. По принцип, аз съм винаги за обединяване на усилията и търсенето на най-добрата идея. Тя се получава винаги, когато има някакъв сблъсък на идеи и все пак създадена платформа за обсъждане на тези идеи. Затова бих казал, че това е едно място, в което членския внос е най-малкото нещо, което бихте изхарчили, но бихте получили изключително висока добавена стойност като идеи, като обмяна на опит и мнения на колеги, които са дългогодишни търговци и специалисти в тази област.